Приятели, аз съм The Shadow BG и днес продължаваме с... Не знам кой точно епизод на Майнкрафт, мисля, че е трети, но не съм убеден. Както може би вече забелязахте в долният ляв ъгъл на вашите екрани, аз смених моята версия на Майнкрафт от 0.11.0 на 0.10.4, защото на 0.11.0 много ми лагваше. Той даже и приятел ми гледа клиповете и ужасно лагваше. Освен това ми бъгваше светът и ми се наложи да читна. Извинете, че читнах, но се наложи просто. Иначе аз не съм си читвал кирки, диаманти и такива работи. Просто съм си читнал торчове и мисля, стълби и нещо друго, обаче не знам какво. Ето сега ще видите, време е да започваме. Така. Ето я нашата скромна къщичка. Ето и една ерамотичка, само съм си читнал. Ето това ще бъде и нашият склад. Реших само да направя основите, за да не ви губя времето в този епизод. Ето стълбите съм си ги направил и ще лягаме. Кол, разбира се, не съм си спалнал. Айде да. Сега в този епизод ще правим складът и фермата. Аз съм направил основите на фермата. Само извинете да намалям малко звука. Не на толкова, чакай. Ето така мисля, че е идеално. В миналият епизод направихме мостче, по което да си минаваме. Тук ми стана нещо като рекичка. Иначе преди не беше ето тук къщата, обаче реших да го направя мост. Да, ето тук само съм забравил май да си спална кофа и как се казваха, и сица, не, сицимо. Не, нямам. Подявалите, нищо. Сега само ще направим склада в този епизод. Тъкмо да ви покажа, ако имате въпроси, как да си спалнете айтеми. От Pocket Infiniter. Ето ги честовете ми. Ето тук и ето тук един. Не. По-скоро няма да бъда така. Ще са по друг начин. Така. Да, ето това ще се наложи да го щупя. Да. И тук да си сложа стъкълцето. Или... Аз имам дърво, нали? Да. Ето така. Така. Така, сега ще ми трябва торч. И естествено тук сайна. Това ще ми е главният чест. Да, това е главният чест. Ето сега тук само да напиша така. Ето така.
Мисля, че така е супер. Тук ще си слагам всичко ненужно, което ми е за моментът. Да, започвам и мина между другото. Така. PewDiePie. Ето тук ще го праснем. А тук ще напишем оръжия. Опа, извинете, не знам дали се видя, но това е главното ми меню. Айде да натисни по дяволите. Така. Да, тънка обърках. Нищо. Не е фатално. Сега ще си взема сайна. И ето тук. Да. Както виждате. Ето така. Един чест тук. Един тук. Този ще бъде за мина. Оп, извинете. Тук нищо не написа. Така, тук ще бъде мината. Хайде. Така. И на. Извинете, ако пиша бавно, но просто не съм свикнал да пиша. Ето така все още. Просто не съм свикнал да пиша на български на телефонът. Аз по принцип си пиша на английски, ето. Ето, мина. И тук ще слагам всичко събрано от мината. Да, ето аз съм обозначил вече местото и за мина. Опа. Майче, тук ще ми се наложи да си използвам дърта. Стига да е. Така е. Ето. Този дърт ни е нужен, после ще си го вземем, когато вече официално започна мината. Ами да, по-скоро в този епизод няма да правим фермата, ще си направя и мината аз. Защото то се е видяло. То това... Опс, извинете. То това просто се е видяло, че просто аз нямам нужните ресурси, за да си построя да направя мината, да си направя кирка ми трябва дърво, ще отида отвън и ще набера дървата, тъма ще чакам за саплинг. Ако се падне саплинг... Ами да, този си е добър, защото има лава. По дяволите отново бъгва. Извинете, отново бъгва и тази версия. Да. Добре, трябва да се оправя ето. Така, тук сега ще събера дърва и ще си направя една дървена кирка. Така. Мързо. Мързо.
Аз ще се връщам, защото искам да легна. Ето, да, тук нещо реших да започна нещо като минано. Накрая се отказах. Бързо, бързо, Стив, бързо. Така. Отново ще го чакам да се оправи. Добре, спри, умолявам те. Умолявам те, спри. Е, така му е тунче. Само тук има една идея тук. Тук. И тук да си сложа торч. Така. Сега ще лягам и мисля, че събрах 6 дърво. Сега ще лягам. Да. Ето, ще започваме мината. Обаче нека първо да си преработим на дървото. След което да си направим една кирка. Къде е обаче? Кирката. Ето я. Да. Забравих да ви се паля с моят нов скин, който е ето този в момента. Замених онзи, защото не ми харесва. Не използвам скин стилър, между другото. Предишният ми беше с скин стилър, но този не е. Ако искате, може би ще направя урок как да си смените скина в Майнкрафт. Разбира се, това не трябва да го има. И сега голямото копане. Ето тук тези ги разчиствам, както виждате. Защото искам да имам място да слагам и торч. И сега, за да ми стане интересна за мисълта, ще го направя така. Ето. Добре, 2. 3. 4. Така. Не торч. Ала, на моето момче. Нека само и това тук да падне. Това е стоун. Да. Ще се връщам горе за момент само да направя една каменна кирка, с която ще бъде наистина много по-лесно. Ето сега тук ще си взема и печката. Възнамерявам дори да взема и печката си. И ще я сложим ето тук. Така, после едно тук. По дяволите. Тук ще бъде тази кирка, тук тази. Тук ще сложа още едно. И да слизам долу в мината. Така. Първо ще изработя, ще чупя с тази кирка, докато не ми се щупи. И после вече ще го направя. Упс! Не, това трябваше да го сложа тук. Така. Ето. Да, ето я нагоре къщата ни. В този епизод ще правя общо взето склад и мина.
Аз първоначално си бях намил да направя една фермичка, обаче видях, че нямам в инвентара, нали, нужните ресурси за нея. Те са... Аз имам наполовина нужните ресурси. Не! Добре. Ето. Поставяме ладъра. Поставяме и торча. Не смятам да я правя много дълбока. Поне докато не ми свърши тази кирка и вече с ето тази кирка ще обработвам с тази каменната. Ще обработвам се. Като правя тези стълби, нали, да се слиза, вече ще започна да правя и такива стълби, по които са в реалния живот, за да се изкачат от етаж на етаж, обаче ще бъдат прокопани в земята, естествено. Да, също така, само да не забравя, ще направя едно кратко съобщение. Нали, съответно, който искам, мога да му пратя светът си, да го развия и да ми го изпрати развит вече. Тоест да направя някои елементи без да добия в мината, но ще го обмисля за тези от вас, които играят доста Майнкрафт. Ще им изпратя светът, на който снимам, да го развият. Да го развият както искат, освен да добиват в мината, защото аз искам да си добивам аз в мината. Ето, ударихме на Айрон. Това ни беше нужно в момента. Да, ударихме на Айрон, затова имам и Стоун кирка. Така, с този Айрон сега ще видим какво ще си направим. Ето, само чупай този Стоун. Оп, не съм избрала с ладъра. Така. След което ще преминем към чупането на айрона. Защото айронът ми е важен. Опс. Без да искам прокопах. Нищо. Това помага. Опс. Отново сбърках. Нищо. Не е фатално. Това ще се коригира, разбира се. По-точно с това няма да го коригирам, защото точно това ми трябваше. Така. Чакам да поставя торча и си продължа с моята си кирка. Този епизод може би ще бъде разделен на части или да разделям майна експлодинга на части. Ще го обмисля. Нека го щупи. Не, само не това. Не това. Не стълта. Добре. Тази кирка, доколкото виждаме, на привършване.
Когато играх с един приятел преди Майнкрафт, преди още да си създам каналът и да снимам, нали, направих една много, много яка мина, в която и да, естествено оцелихме дънжън, яко. Ето, сега ще направя аз така и така, да си знам, че тук това ми е дънжъна. Тази кирка се изчупи. Ето сега тук ще направя нещо като предпазна мярка. За да мога да си слизам. Ами да, оцелихме не точно дънжъна кейв. Трябва да сляза долу. Дяволите. Така. Така, обаче аз тук това ще трябва да го чупа, как се е видяло. То аз как съм тръгнал и това трябва да го чупа така. Така. Дяволите и тук. Ето тук ще осветим. Добре. Ето така ще процедирам тук. Това трябва да бъде счупено. И смятам да може би да напиша правило. Не! Ох, мразя когато бъгва! Така. Извинете за избликът ми, просто няма какво да ви говоря. Ето така. Но не, по-скоро ето това трябва да падне. Заедно с торча. Така. Тук това може би ще го експлорна в момента. До някаква степен. Тук виждам и лава. Има айрон. Което, нали, разбира се, смятам да обера. Само ето тук да си осветя. Да, ще го обера. Така. Тук май си мярнах. Още айрон. Тук надолу отново има кейв. Оле, как ще процедирам тук, аз не знам, тук има кол. Който се чуя дали да бъде обран. Така. Така ето това. Тук нека да си обера колът. Да, тук отново имам май. Не.
Ами не, тук няма това да бъде счупено най-вероятно. Нека видим друго нещо. Ето на тук. Искам да видя какво има. Тук обаче дано не се окаже делент. Така. Да, сега това не мога да го експлорна, защото ми бъгва. Да, ето така ще бъде. Вече в следващият епизод може би ще има Mine Exploring. Но ще видим. Не! Моля те. Добре. Ето, сега ще се качи догоре да видя как стоят нещата. Ето го складът. Само 3 честа ни трябват. Да. Това ще бъде за този епизод. Надявам се да ви е харесал и до скоро.